Днеска влогът ще е така доста интересен, защото до мене стои човека, който ме облече така добре. И сега ще направим влогче именно как ще го снимам. Той ще разкаже малко повече нещата, как ще стоят и така нататък. Здравейте хора, аз съм Марио, по-известен съм като The Style Mentor и днеска ще видим Мати какви кадри ще изкара от това магаре. Реално решихме да направим 3 аутфита, 3 локации и да видим как точно ще се получат нещата. Експериментираме. Имаме готови идеи, готови аутфити, даже и на мен ще ми се направят няколко снимки, да видим неговите умения, не само като стилист, а и като снимач. Така че да започваме. Let's go! Каква ти е идеята като за първа? Представям си да е нещо, което да хванем части от самата врата, дървените, плюс от колоната, т.е. да е нещо или да е цял ръсев или американски план. Американски план, добре. Нещо такова, примерно. Ценно просто е така кежуал си минавам. После искам, може да направим една така супер апарата да бъде леко по-долу, за да хванем тези орнаменти, които са при балкончето и после някакви цял ръст, нещо такова, примерно. На мен като цяло ми е като идея цялостно да обхвана по-голямата част от сградата. Добре. Даже най-интересно ще се получи тук точно е тази част. Централно. Знаеш какво е тук? Просто ще се подпра, примерно. Не. Идва момента, който ти трябва да си ето тук. Доста добре. по-близко, за да мога да хвана. Буквално все едно се оглеждам, все едно ще пресичам и ще го направим така. По принцип тук някъде също е вариант, ако правим американския план, някакси аз да се опра на някои от колоните. В смисъл, все едно си гледам часовник или нещо такова и да направим някакъв американски план леко встрани. Добре. Добре, като си готов, казвай, почвам да се маймунджелоство. Буквално. О, да. Това ми е любимото нещо да се прави на маймуна. Не, между другото, по време на цялата сесия, освен всичките концентрация върху процеса, сме концентрирани и да дебнаме да не ни сложат такова на автомобила. Да. Защото сме контрабанда. Винаги ако Апи гледа това, да не гледа. Ако ще правим американски план, примерно си представям нещо, само че на средната колона, примерно нещо, така ще направи, ти можеш да ме хванеш оттам, за да се хване леко дървените части на вратата. Да, и да не хващаме постройката. Да, и другото, което е, то ми е хубава профил. Следователно, аз ще се подпра и тук. И ти ще може да хванеш от вратата нещо и да стане. Добре, я застани до мене. Че ти си висок, искам да видя горе-долу. Направо ще си е колкото тебе. Мисълта ми, че трябва да стана тук, за да може зад мене да има малко от вратата и пред мен да има малко. Тоест, ако ще правя този американски план, трябва да си е оттам. Иначе тук най-лесно мога просто да се разхождам. Та тръба много ме дразни, ако трябва да бъда честен. Добре, ще се... Баш над главата ще е тази тръба. Добре, искаш и на тая. Я да ето тук. Тая камерата, брат, че отиде. Да, тук е доста по-добре. Стой. Цяло от моделските школи съм научил, че ако правиш нещо с крак или ръка, не трябва да е стоя, който е пред камерата, защото се закриваш. Тоест, сега като искам да стана, трябва да е стоя крак, защото се стоя ще и закрия буквално. Да е противоположно, абсолютно. Тоест, трябва да бъде, в смисъл това, което правиш някакъв по-широк жест, с крак или ръка да бъде друго. Само ти ще кажеш сега как ъгъл изглеждам ли естествено облегнат. Ще правим реклама на Алике, ако така се произнася. Избирай или реклама, или тръба. Не искам тръби. Цял размер ли искаш тук или да те... Както прецениш, може и цял, така и така. Да, цял размер е добре. Обаче може би така трябва малко, все едно съм се опрял на стената. Междуто изглежда доста добре. Не съм фотограф, ама имам усет за някакви неща. Реално, откъде ти дойде идеята за тази каштурка? Видях една снимка на Боби Лазаров в Инстаграм и много ми хареса самия леко винтидж вайб с дървената дограма, с тези колоните такива леко рушащи се и много ме кефеше. Търсих в мапса, търсих навсякъде и накрая просто му писах на човека, питах го къде е, каза ми да е жив и здрав. Реши да му пишеш и да се свърши. Да. Писах му, пича една оказа съдействие, отговори ми. Ево. Много добре, ево. Сега ще направя няколко снимки. Мисля, ти като почвам аз, кажи ми, аз ще почвам да менкам позите, само нагласи се и... Че това ме дразни. Малко ми пречи. Получава се доста интересно. Можеш ли чантичката да я оставиш пред бедрото? Така е? Да. Хванал си е по-голямата част. Да, малко просто да изпъква. Добре, така. Опа, ето го. Let's go. Предлагам ти на всяко бип да сменяш позата, просто да има най-различни. Реално заради това искам да се чува бип. Да. Именно за да самия и ти да си наясно, щом си опитен модел. Да, чантичката малко по-напред да се вижда. Да, така е по-добре. Защото един вид ценно нямаш ръка. Да. Да, така е по-добре. Фокусирай се. Когато гледаш нещо, го фокусирай и гледай там, където искаш да гледаш, за да го няма това блуждаещ. Тъма направих такъв пост, където обясних.
Че да ти покажа все пак горе какво се получава. Топа са, Тук не е светна стъкавицата, да. Ама пак не е много са добре смисъл. Човек, то някакво и мисля, че сме готови с тая. Чакай още. Забелязваш ли как чантичката Да, е по-добре да се вижда малко повече от нея? Тук има доста добри попадения, човек. Направо минаваме на следващата такова. По принцип ще дали да направя някаква подкаж по-широка. Дай за всеки случай. Добре. Да имаме. Между другото, когато позирате с бъркане ръце в джобовете, никога не бъркайте с цяла ръка. Мисъл, или палеца трябва да е отгоре, или може да хванете гайката и ръката да ви, но никога не... Добре, нека сега да направим с по-широки милиметри, пак същата поза и след това да опитаме нещо малко по-близко. Добре, айде. Я бръкни в джоба. Не гледай чак толкова на лошо. И повече се фокусира някъде тук около камерата. Да, е така. Смятам, че станаха по-добре. На първата моделска школа нашата менторка понякога ме предупреждаваше да не гледам прекалено надменно. Аха. Защото бях пуснал някакъв такъв много тип. Какви сте вие, бе? Добре, че са малко по-такива близки кадри. Ако ще да обърнем, примерно ти така ще ме снимаш отстрани, аз просто така ще съм някакви по-близки планове. Добре, вариант само не падай. Да, няма да падам. Спокойно, аз се спъвам много, ма не падам. Ще се правиш, ще говориш по телефона, ли? И освен или други вариант мога да си рова в телефона. Да. Застани е тук. Само, че тук имам прича, тъй като ми кажеш, аз кажеш да правя смисъл ходенето да бъде в motion. Той сега тук ще са малко такива по-статични. Въпросът е, че трябва да застана, едно съм в крачка. Така стой. Понякога много ми се иска да имам още един човек. Обикновено това мога да съм аз, че този път аз съм пред камерата. Да, този път ти си пред камерата и... Аз съм звездата. Ти си звездата. Шат. Еба ти звездата. Добре. Ще Ицо Хазарта дена ти гаращите. Такова малко ме дразни, ама... Опа, в играта сме. Стой така, идеал. Я по-скоро хвани тази чантичка някъде тук, защото реално те реже от тук нагоре. Добре. Малко по-високо да ти е ръката. Така, да. Дай малко напред. Още малко напред, дай. Идеал. Томан. Чай мина колата. Фокусирай се. Това между другото ми е топа от снимките. Много са яки. Точно това исках да. Къв си факир, бе, майка му ста. Точно това исках да направя. Виж как си точно между двете коли. Май сме готови тук. Мисля, че да. Добре. Така си тук една пресичанка. Да си държа ли телефона или по-скоро не? Остай го. Ти можеш по-скоро да хващаш така, че да са... Мисъл, до орнаментите нагоре може и да не се хваща. Мисъл, тип до първия корниз може да хванеш, защото там има някакви неща и така. Да, стой така. Окей. След колата ли? Да. Само, че я тръгни от средата на вратата. Добре. Така. И само към мене. Добре. Казах напред. Виж са. Не криви. Добре. Стой си малко по-централно. Така. И ходи повече към това. Добре. Да. И ще видиш защо ти го казвам. Давай. Да видиш. Аз мисля да наштракаш цялата лоуки, като стигна до... Няма смисъл. Защото виж как искам да си точно по средата. В принцип е яко, да. Точно е това искам да си. Ами тук буквално се види и павираната уличка за това. Мисъл тип. Грозно е. Виж как по-си готин, когато си около дървото. И като го кътна едно към едно. Дай една штрака може. Де факто, какво тук няма да е добре според теб. Ще се виждат колата, ще се видя тази гадория тук, ще се вижда. Айдата да обхванаме по-хубавата част на самата сграда. Окей. Да. Ти знаеш най-добре. Дай сега да направим най-различни. Давай, ходи към мене. Давай. По-бързо. И по-наляво дай. Объркай посоката. Да. Другото лево. Не, зарежи. Добре. Ево да виж. Добре, ако искаш мога да се скрием някаква супер близък план, не е там под козирката или нещо такова и да направя чуме тази локация. Айде. Я хвани камерата. Да свършиш някаква работа. Аз ли бе? Аз съм мултифункция. Тук съм помощник, режисьор, асистент, статист, модел. Каквото се сетиш. Всичко. Добре, какво предлагаш? Нещо подобно на бобевите. Те бяха примерно буквално, ако хванеме, мисля, така някаква близка се, но просто си хода. Окей. Като тук примерно така мога да гледам и надолу някакво. Ще смеям просто позите на главата. Какво е? Нищо. Казах позите на главата, мръсник такъв. Опа, one-shot. Стой така, аз ще ти кажа кога да действаш. Яла малко по-напред. Още малко. Там точно на дето слизаш. Тук си стъпни. Добре. Таман. Да още малко. Така. Стой така. Тази дясната ръка хвани ето така. Идеално. Дай другия крак напред. Да, така трябва да е. Така е най-добре. Да. Стига бе! Хвани жилетката. И така дигни портфела, да. Нещо се объркваш? Ето виж.
Дай му пучка. Яко. Това е тъмън за стори. Да, Ето е така малко по-близко. яки са. Добре, айде. Айде. Приключихме първата локация. В такива моменти за пореден път си давам сметка, че когато е малко по-напрегната ситуация, нека си по-бързо трябва да се работи, нека си по-добре ми се получават нещата, защото трябва да се получават добре нещата. Да, тавтология се получи, но като цяло аз съм доволен. Ти какво смяташ? Под напрежение винаги сме по-ефективни, иначе смятам, че сме супер. Завършихме цялата локация за половин час и освен преминаващи коли и други трудности не сме имали. Много ми се ще да имам трети човек за влог, ама каквото такова. Правим си го за нас и това и каквото стане, стане. Ще се разшири екипа в бъдеще. Да, айде сега с втората локация. Втора локация. Я по-скоро гледай натам. Ама това па не ти е хубава пръв, нали? Защото виж. Мога да обърнеме. Не. Това е зеленкото го сложих. Добре, искаш. Малко, защото ето, например, се получава Разбирам готино, те. като има дълбочина. Ако искаш, ще обърнеме насам. Да, по-добре. Я още малко се завърти на там таза. Да, че не. Може малко да се превеш, от много ти е напред таза. Добре. Да, малко се пребери. Да. И стъпи отзад на това. На бяло. Ще станат еднакви снимки с по-добре скръстосани. Добре. Така може буквално как гледам на... И аз си хвая така, задръж. Ето къда. И гледай както гледаш преди. Така. Човек, тия станаха Може- много яки. В принцип, може... Много е далечно за Добре. забележиш. Боже, толкова не съм се виждал. И забележи как главата ти е точно между в Да, бе, тъмната да. част. Ми готин е много добре. Има... Човек, то водещи направо линии. сме смисълто. Ако искаш сега отпред, може да изпълняме само на стълбите някакви неща, на БНП-то и сме готови. Добре, хващай. Ето тая поза. Само, че така ще направим, че аз ще я заема така и ти ще ме снимаш отгоре и ще хванем назад двореца. Аха, значи искаш отгоре да те и снима. двата, първо насам ще стане яко, защото е тук, примерно, тия решетките и това назад ще стои добре, пред вратите също ще стои добре. Добре, Тая, ще която ти я опитам. каза, дето я бяхме направили, дето сме я запазили. Тя беше просто да си държа тук малко молещите си ръце. Минахме втората локация, забравихме да го снимаме. Сега сме на третата локация и какво планираш точно да направим? Ами, тук искам да са едни снимки на стълби, защото пак са малко по-разчупени. Едната ще бъде в лице, буквално както се вижда, нали, ще хванем да използваме орнаменти на сградата, а другата ще бъде пак да съм седнал, но фотографа ще снима натам, за да хванем пък царския дворец. Значи ето трета локация, имаме две идеи, така че да действаме. Втората беше тук на кюшето, но да, Да, на колонадата беше много яко. като цяло и на мен доста ми допадна, защото имаше водещи линии, имаше всичко как се трябва. Супер е. Между другото, наистина, когато си добре облечен, някакси снимките стават много приятни. Не се чудиш кое как точно да го направиш. Имаш доста ясна концепция как да се случат нещата. Идва и момента, че и предварително трябва да сме подготвени. Горе-долу и в живота е така. Като Да. си добре облечен, всичко ти върви много така Да, наистина, смут. дори аз сега както съм се облякал така добре, в интересен съм се чувствам още по-уверен. В интересен съм. Аз имам увереност, но сега съм още по-уверен. Да. Цяло това е целта на услугата, която подавам на менторската ми програма, да подобриш и външния си вид, и вътрешната си увереност, да се чувстваш по-добре, другите да те възприемат по-добре и като цяло win-win. Буквално е win-win. Айде да действаме. Айде. Ами, Мати, сега ти ще кажеш кое по-ти харесва, да хванеме прозореца с това или да стана пред вратите, защото и те са готини от кованото желязо. Ето тук между другото май ще е яко. Вратата да хванеме. Значи, какво предлагаш? Баш централно да те По хвана ли? принцип мисля, че то може да не е баш централно, но идеята е да се вижда. Това може би е по-интересно, отколкото просто прозорец. Да, обаче пък ще се слееш. Чая да го видя. Сивото те изпъква. Но пък и аз все пак застани там за всеки случай да видя. Изпъкваш много повече. Тук ли? Да. Добре. Завърти се малко по-страни на там. Да, е така да е по-страни. Да, така пълтото да падне. Да, по-добре. Да, бе, този ми профил е отвратителен. Това е най-галното да имаш перфектен нос и сам да си го съсипеш като малък. Сега какво да се прави? Ще го оправя. И аз самият ти леко... Не, стой си така всъщност, да, стой. Дигни малко брадичката. Това е малко разкрачване, не ме кефи. Той да събера. Събери си и насочи повече, насочи се самият ти много повече на там. Да, е така, това е доста идеално. Мале, къв си малък, между другото. Сега ще видиш. Да ти може най-така от... Да, ама ето виж. Виж как изпъкваш. готино е, да. Доволен ли си? Да. Сега Майро ще направи снимки с този аутфит. Чувствам се много яко, честно. Мисъл, облекли сме го. Да. В комбинацията на цветовете, построен аутфит, всичко си кореспондира много добре. Да, айде да действаме. Айде! Плана ми е
Ето така, например, да. Да, Добре ли? да, само се махне човек. Може. Я гледай сега към... Все едно гледаш към Лука. Добре. Чакай да ми е по-удобно. Че това ми е много разжлембено. Я нещо събери малко този крак, защото така много ти стърчи. Да. Не. Той ама просто го... Да, е така също мен. Класика. Я че. Нека си много... Мисля, може леко просто ъгъла на това да му го събереш. Ще само набързо да видим как изглеждат. Мисля, защото нека си много и настрани, ако малко го напред, по-да случи. Чакай. Я дай от другата страна стълбите, примерно. Да, пробай това е примерно, просто е така го... Да. Не, просто е така все едно си сливаш, просто е така хвани с цената с тази ръка, примерно така леко. Ама се доближи, но максимално по-близо, нали? Буквално трябва да си обърнат леко. Ти да направиш нещо е такова. Аха, сега слизам. Е така. Мисля, един крак долу, тук е така си го хванал и гледаш една там към Добре. боровете. Така, добре ли? Обратно, в смисъл, този крак искам да ти е тук, а това да е долу. Да. Направо е така заставам. Така, идеята е, ти знаеш какво правиш. Ти ме виждаш, че съм там и си направя и така. Мисля, буквално се едно си слизаш. Мисля, цак, т.е. цялото ти гледа напред, просто вече леко си извъртян в най-горната част. Иначе третия максимално естествено, едно буквално си слизаш по стълби, защото ти не слизаш така. Мисля, ти слизаш така. Да. Ами аз ти пробвам, фокусираме, задръж бутончето, фокусираш ме и просто штракаш. Окей. Добре, това стана добре. Това стана... Така, ти затова най-добре аз го правя така в крачка, т.е. буквално хода си, наистина слизам и в един момент просто казвам стоп и както съм застанал тялото така. Добре, казвай какво да заставам. Добре, давай. Малко не знам дали те хванах, ама... Много ще Не. гледам. Ако трябва да отиди далече, на колко милиметра снимаш? Не знам на колко снимам. Еми на толкова, гледай. Сложи го на 50 мм и отивай назад. То ще си ме фокусира. Добре, давай. Гледаш... Много тъпо гледам. Не знам, Мисля- леко ми е уморено. Мисля, гледай към БНБ-то някакво такова и си мисли за нещо готино. Храна. Примерно. Не знам, погледа ми е уморен, някакъв такъв напрегнат. Давай. Давай. Гледай сега. Това го правиш, аз като ти кажа давай, означава да направиш това. Мисля, ти не гледаш камера, не гледаш към мен. Правиш. Но ти кажа давай. Или буквално 2 стъпки. И се заковаваш както си в движение. Смисъл, буквално. Добре. Мисля, на това се държиш, защото вече последния момент го фащаш. Просто си правиш двете крачки. Тип. Или обратното. Къде си натам бърдичката леко нагоре. Не си много си изтегляш настрани си, но е така се държи за този парапет. Мисля, гледай ръката ти да бъде естествено. Е така, буквално ти слизаш тука. Е така. Да. Мисля, близо до парапета си, нали си едно се държи за него. Още малко към него. Така. Сега дай. Направи крачките и се закови. Е така. Много си напред изнесен. Мисля, буквално, пак ти казвам, слизаш, не го мисли, просто слез по стълбите. Мисля, хвани си ръката и слез. Давай са. Ще цикам. Едно. Така. Стоп. Айде, върни се двете крачки, дай надолу пак. Аз ще направим и седящата, не знам колко. Бах ти умрели. Тази стана естествено. Като поза. Не, да беше от другата страна стояха по-добре нещо. Иначе, че това портфел много ми издува. Да бе, в задния джоб. Дай пак. По-добре? С кюравата ми такова не мога да ти кажа. По-добре малко. Аз където си нищо не прави. Дай някаква седнала. Да. Не ми върват тия... Нямам проблем. Добре, си мисля, ама там малко. Там седи на първата площадка. Дай вие къде ще застанеш. Ти самия. Аз ще застана според тебе. Или на средата на това стълбище, или на първата площадка. На едно от двете места. Тук ли? Да, примерно. Дай вертикално. Що вертикално? И мисля. Добре, ще обхващаш повече. Добре, сега така пак ще оправиш платото, ще си ги... Това нещо си оправям връзките ли? Примерно, пробай цел да си ги връзваш. Че езика ми избегал. Не, така си много приведен, пък ми харесва. Я краката е така леко на... Да, свали ги на долната
Ей така, да. Сега си сложи едната ръка и тук с ръката на часовника и така подпри на коляното, малко по-към коляното да отиде. Така изправи се леко гърба. Мисля, изправи се, не е толкова приведен. Така другата ръка я скри. И аз свали този крак по-надолу. А обратно горния го качи. Сега е така, на този дет си го качил, ръката направи е така. Прибери малко тази ръка по-към китката, да. Мисля, е така двата крака долу, както ти е тоя, и просто с ръцете и така, ма ще си играеш. Смисъл, ти постоянно ще мърдаш, защото иначе не става естествена. Мърде си. О, найс. Служи си ми главата където трябва. Направо, ако имаш някакви неща, точно как си вика, казвай ми какво да... И аз стои. Ха-ха, това ще е така, после ти го направим и това на тебе. Я размени краката. Я седни малко по-страни. Още малко. Я малко настрани самото тяло. И краката и да, е така. Не гледай към стената, гледай натам. Е така. Аха. Кой си разбира от работа да си разбира? Сега интересното, което мога да направим в случая. Ето тук е така. За мен. Да. Само, че не съм сигурен дали да е тука. Може да си снимаш отдолу? Не ми си иска този гаден лук, дали не ти ще там на средната колона да го направиш това. Това средна колона. Между двете врати това. Не, няма да се вижда по-добре. Да, си тук. Я чакай на. Има изкуствен интелект, де че махам. Тук смятам, че е добре. Отдалечи се и увеличай милиметрите. Пак много ми е удобно тук. Тук не е добре, нали? Да, е така да. Ако трябва много назад отиди и увеличи милиметрите, направо скри влога. Направи ли нещо? Направих, ама не мога да... Сна. Не съм много ме заболя. Ето И това да. Да, и мен и това най-ми хареса. Имаш ли такава, дето съм си хванал тук, е така? Има. Няма в предишното. Е така става. Добре, то пали. Искаш ли горе между колонадите? Не. Е първата локация от снимките на Мат мина. Като цяло, може би той се справи малко по-добре като модел, отколкото аз като фотограф. Да, знаеш как се изнервих, как се напрегнах и съм като някакво дърво. Свикнал съм да снимам, не да моделствам. Много е трудно да си модел. Е много кофти хората казват, ама това е работа само да се снимаш. Не бе, това е работа да се снимаш така, че да излезеш добре, нали? След някакво време доста натоварва, така че разбираемо, обаче пак мисля, че се справи добре. Изнервен съм, защото не съм ял. Това е цялата работа. Като съм гладен, много лесно се паля и изнервям, ама не се вика, да. Значи трябва да ходим да ядем. Да, ама сега имаме трета твоя локация, последна, нали? И втора твоя. И втора моя. Ами, let's go. Така, Като ходиш, пълно правиш следното. Първо може с двете ръце да бръкнеш джобовете на якето. Другия вариант, с едната ръка да бръкнеш джоба. И сега просто като правиш минаване, да си го прави различните пъти. Можеш така, можеш някой път да си изиграеш тук за връзката, примерно е така, вървиш си нещо е такова, примерно с ръката с часовника или имаш и гривна. Някакви такива неща, просто едно си вървиш си, блееш, смисъл, върти си главата, прави си. добре. Минуса, когато избираме тегави места за снимане. Майко мила, баси трафика, бати чудото! Чай, че то като има коли има такова супер тегаво. Да бе, ама сега ще мина, червената ще мина. Готов си. Айде. Да бе, готов съм, това постоянно идват коли. Така се прави, не се. Знаеш колко е дразнещо да се влачиш на пешеходна пътека и човека в колата? Добре, лая от тук минава. Да... Добре, върви оттам след. Виж къде е служебното место. И без това сте хващам в тази част, просто ходи в тия част. Там ли да гледам? Не, по-скоро гледаш направо. В смисъл, ти си минаш по пешеходната, все едно ме няма. Върва си направо. Да. Добре. Само да минат хора. Сега какво предлагаш? Смисъл, не ако е в ръката само едната в джоба, примерно тази с часовника. Сега се върни, примерно сега си бръкни в джобовете на якито, с двете ръце. Да, и няколко пъти е най-също да имаме варианти. Сега какво, така ли? Да, окей, пак. Да, още един път. Да бе. Ще мога да си правим докато се... Да, оправи си, пипай ще... Чай, че минаваш един бакшиш за тебе. Тъмън, откорявам се. Много нью-йоркски вайб стана. Ох! Не падай. Чакай. Каквото наве. Коляното ми се тук ми се преметна живо. Да, неприятно. Гадно. Трябва да си носим от тея, знаеш, за фотосесии, знаеш и тия трикаките с колчета, дето музът с тех. Я пак? Дето доят. Да. Рибарските столчета, да. На село, по принцип, такова стоиш под кравата, като я доиш. Да. Чакай. Нали съм на обществено място? Айде, ти не много знам на какво си. Аз съм фотограф сега. Да, сега искам да си говориш по телефона.
с ръката, с която е с часовник. А с другата даже можеш нещо да жестикулираш. Обратно. Обратно, това ти кам криеш се. Когато си към камерата, разбрахте, да. трябва да бъде, в смисъл, свободната ръка. Разбрах. Няма нужда да се обясняваш. Правя ти го заради Бога, бе. Да, бе, да. Чакай, че тук се затъпи. Какво е така да правя? Можеш и така да правиш. Не. Италия. Манджоре. Манджоре. Да, бе, нали ти казах, че се случват нещата, бе. Малко по-надолу ръката ще, нали, те снима долу и си закриеш Да. лицето. Айде, та. Да, бе. Да. Чакай бакшиша, Айде. След бакшиша. Давай. Нали ти казах, че се случват нещата? Какво толкова ти обяснявам? Добре. Още един път ли? Да. За всеки случай викаш. Да. Да, ли? Да. Нали ти казвам, че се случват нещата? Какво толкова трябва да ти се обяснявам? Добре, може да виж какво съм направил с... Опа, до синьото БМВ. Да, като ми викам леле. Кам твоето. Не с синьото, но ми хареса както е с синьото яки, между другото. И това отвит е много як. Опа, то кадрът БМВ-то наистина... Много е готин човек. Добре, Не, наистина, много съм добър, бе. Майка му ста. Добре, значи приключихме втората локация за мене. Мисля, да, снимките станаха супер, малко по-кежуал стайл, тъй като и аутфит е по-стрит стайл. Аз съм доволен. И аз съм така доволен. В такава обстановка е много трудно да Много. се случат нещата както трябва, защото трябва да се съобразя с много други неща. А и хората обичат да се бутат пред камерата, въпреки че очевидно се снима нещо и не им коства кой знае колко усилия да заобиколят, да. но не, те трябва да минат директно. Добре, айде сега отиваме към твоята трета локация. Да, и вече яденето все повече се приближава. Да, защо гледам часовника, който се работи? Ето аз винаги, моите часовници почти винаги им е паднал батерия, аз въобще не знам кога е спрял да работи, нали? Да, това аксесуар не е да гледаш колко е часа. Буквално. Айде. Айде.